И така, време да си поговорим за парите на държавата. Официално министърът на финансите Асен Василев представи параметрите на проектобюджета за 2023 година. Параметрите на бюджета. Дефицит с 3%. Средногодишната инфлация е разчетена на 8,9%. Запазва се текущата данъчна ставка. Единствено, данък добавена стойност на природния газ се връща на 20%. В план сметката на държавата има заложени средства и за социални плащания, и за инвестиции. Намерен ли е балансът този път и на какво мнение за синдикатите и работодателите? При нас са Ваня Григорова, икономически съветник към КТ Подкрепа, и доцент Щерио Ножаров, икономически съветник Българската стопанска камара. Добро утро и на двама ви. Добро утро. И започваме с този въпрос. Намериха ли управляващите този баланс в бюджета или съвсем не? Госпожо Григорова, с вас да започнем. Няма как да намерят баланс, когато доходите на заетите не е предвидено да се актуализират така, че да покрият поне инфлацията от миналата година. Това не е баланс. Очевидно е, че стремежа да се ограничи дефицита за управляващите е на първо място. Само че трябва да си дадат сметка, че изоставането на българските доходи допълнително. Знаем, че и към момента доходите на българите са на последните места в Европейския съюз. Отказа от някои капиталови инвестиции, от някои инвестиции, които трябва така или иначе да се направят в държавната сфера, означава, че дългосрочно ние няма как да достигнем нито нивата на доходите, нито ще успеем да направим средата в България нормална, ако щете. И давам един пример, многократно го дадох, но това е само илюстрация за цялостната ситуация в страната. Има сгради на Националния статистически институт, като тази в Ловеч, да речем, чиято фасада пада. И ако не бъдат отпуснати допълнителни средства, рискуваме някой гражданин на Ловеч скоро да се озове с парче фасада върху главата си. Тези наводнения, които виждаме през последната седмица, те са резултат именно на неизвършени инвестиции в укрепване, разширяване на коритата на реките, в укрепване на напоителни системи. Дружеството, което е държавно и което вероятно си спомняте, че в един от първоначалните планове на Националния план за възстановяване и устойчивост трябваше да получи над 800 милиона лева, но след натиска на зелените тези средства бяха взети от напоителни системи. Това е изключително безотговорно поведение, както това, което споменах по отношение на напоителни системи, така и по отношение на това, че дори през бюджетите на страната не се правят допълнителни инвестиции, за да може да се облагороди средата и ние наистина да живеем по-спокойно и по-сигурно. Ето, госпожа Григорова говори за инвестициите, че те са необходими, и знаем, че за да се развива една държава, трябва да има инвестиции, бизнесът да се чувства добре, защото това са приходи. Бизнесът как гледа на този бюджет, който представи в средата на годината финансовият министър Асен Василев? Този бюджет е по-скоро социален, отколкото нещо друго. Нека да кажем някои цифри, за да има някакво обективно сравнение. Доколко доходите компенсират инфлацията, ние едва ли измерваме спрямо размера на минималната работна заплата, тъй като това е малък процент хора. Около 480 000 взимат минимална работна заплата. Която е 780 лева. Да, ако вземем обаче и броя на работещите пенсионери, те са 330 000. Т.е. по-голямата част от хората на минимална работна заплата взимат и пенсия, се оказва, защото работещите пенсионери са обикновено портиери, охранители и са на минимална работна заплата. Това обаче го оставим отстрани, нали, какви са точно техните доходи, тия, които са на минимална работна заплата. Ние отчитаме доколко доходите компенсират инфлацията по средната работна заплата. За миналата година увеличението в частния сектор е 17,9%. Темпа на увеличение в обществения сектор, това са всички заети в обществения сектор, е по-нисък, просто защото там номиналният размер е беше много по-висок, отколкото в частния сектор. В момента те са изравнени като номинална сума. Така че определено един темп на нарастване от 17,9% компенсира при всички случаи инфлацията за миналата година. Излезе преди две седмици статистиката на Евростат,
България е шампион по темп на нарастване на средната работна заплата за тази година. За първо тримесечие е около 15,5% на 2023 година при средно нарастване в Европейския съюз от 5%, т.е. три пъти по-висок темп е тук. И при предвидена инфлация за тази година, аз говоря от Европейската комисия, която е по-високата от предвиденото от Министерството на финансите, 9,5, иначе Министерството на финансите предвижда около 8,7, да, по памет в бюджета. Така че едни темп на нарастване 15% на средната работна заплата е два пъти повече. А що се отнася до това, за отношението на бизнеса към бюджета? Първо, правилно е, че България се опитва да спазва Маастрихтските критерии. Те не са свързани обаче само с дефицит, трябва да се има в предвид. Тук те са свързани с нивото на инфлацията. Ценова стабилност, ако трябва да съм съвсем точен. Там за нивото на инфлацията ще бъде малко по-трудно да се достигне за тази година, но следващата година евентуално стабилно ще бъдем на това ниво. Възможно и тази година да се достигне, ако в пленарна зала не се допуснат някакви прекомерни харчове още, които да напомпат инфлацията. Правилно е и това, че няма данъчни, резки данъчни промени за бизнеса в средата на годината, което, разбира се, бизнеса подкрепя също. Нивото на капиталовите разходи, т.е. на инвестициите, е по-високо обаче от това в предходни години. То си има и някои обяснения. Въпреки, че оттам се урязва някаква сума, тя остава по-висок. Т.е. то се урязва от планираното, но реално планираното ще остане по-високо от предходни години. Това е защото към момента приключва предходния период на усвояване на фондовете на ЕС. Има съфинансиране на плана за възстановяване и устойчивост. Затова тези капиталови разходи ще се направят, което е добре. Т.е. ще има малко повече инвестиции, макар и недостатъчно. Това, което не харесва на бизнеса, бих казал, са също промяната в движение на някои правила, които могат да поставят в риск туристическия сезон. Промяната на данъчния контрол в движение, без да е съгласувана по време на туристическия сезон. Това е проблем. Такива неща трябва да се правят, т.е. за изсветляване на сектора, но след съгласуване в началото на данъчна година, а не по време на сезона, ще спра до тук, тъй като наистина параметрите са много, ще се опитаме да засягат бизнеса. Да ги коментираме. Всичките, госпожо Григорова, усмихнахте се, когато доцент Ножаров каза, че това е по-скоро социален бюджет. Не е ли социален бюджет? Запазват се социалните плащания, това, което потвърди министър Асен Василев. Има си хаз да намалят пенсии. Пример. Това не е социален бюджет. Ето и минималната пенсия е 512 лева, малко повече, каза Асен Василев, от прагът на бедността, който е 504 лева. Това е така. Те посочват и увеличаването на пенсиите като някаква социална стъпка. Само тези 12%, тези 12% сега се правят по силата на член 100 от Кодекса за социално осигуряване. Тоест, те трябва да го направят. Това не е политика на настоящото правителство. То е заложено в Кодекса просто и те трябва да го изпълнят. И това трябва да стане ясно. По отношение на това, че бюджета бил социален, абсурдно е. Абсурдно е. Няма икономист, който да каже, извън УНСС, който да каже, че при 3% дефицит един бюджет е социален, когато, повтарям, самия министър на финансите каза, че ще уреже издръжката на държавата, така че да стигне до тези 3%. Абсурдно е това. По отношение на... Тъй като да си цитираме едни числа, опасявам се, зрителите нищо не са разбрали, нищо не са запомнили до момента. Трябва да кажем, че когато сравняваме заплатите в обществения и в частния сектор, това го правим по официалните данни на Националния статистически институт. Там се отразяват заплатите, които се получават на чисто, на светло, а пределно ясно е на всички, включително на БСК, че в частния сектор се крият заплати. И именно за това е наложено, така се
предлага и тази мярка да се плащат заплати от ресторанти, хотелиери и така нататък, да се плащат през банки. Проблемът тук обаче е, че държавата, когато силом кара гражданите и бизнеса да минават през посредничеството на банките, е хубаво да наложи таван на банковите такси. И дори когато с работодателите сме на едно мнение, и то по този въпрос дългосрочно сме на едно мнение, управляващите, които и да са те, никога не се вслушват в нас. Просто защото банковото лоби е изключително силно. Но понеже все пак говорим за бюджет и трябва да е ясно какво ще бъде отражението върху хората, върху работещите в страната. Чухме, че господин Асен Василев заяви, че в бюджета са заложени средства за постигане на трудовите възнаграждения в здравеопазване, такива каквито са подписани в колективния трудов договор. 1500 лева за медицинска сестра и 2000 лева за лекар. Точно така. Прегледахме детайлно бюджета на НЗОК, макар че през бюджета на НЗОК много трудно може да се гарантира това. И все пак той го каза. В този бюджет не се забелязват такива средства. Напротив, той е същия, какъвто беше предложения от служебното правителство. И се опасявам, че ето с такива неверни приказки, и то на министър на финансите, да, можем да твърдим, че бюджет е социален, но той категорично не е. Минималната работна заплата може да не е единствен показател за нивото на доходите в страната. Но минималната работна заплата е защита за най-ниско доходните групи граждани. Едно. И второ, там където има сключени колективни трудови договори, често те са обвързани с нивото на минималната работна заплата, което означава, че заплатите на тези хора също няма да бъдат актуализирани. Имаме такъв договор в добивната промишленост, да речем, което се отнася за миньорите. Това не са хора, които паразитират. Не са хора, които си почиват. Това са хора, които очакват заплатите им по някакъв начин да започнат да се доближават до средноевропейските нива. И ние сега да им обясняваме, че те всъщност ще забогатеят през този бюджет. И то, повтарям, при 3% дефицит е абсурдно. В публичната сфера, държавния сектор и то специално за държавната администрация, не се предвижда увеличение. За НОИ няма една стотинка повече. Знаете, вече проведохме едночасова предупредителна стачка. Опасявам се, че към момента не ни остава друго, освен да преминем към безсрочна стачка в НОИ. И тогава лаиците, политици, които въобще не знаят какво правят, когато просто си гледат екселчето и се опитват да си наредят лявата и дясната част на баланса, тогава ще разберат какво означава да няма държавна администрация и да няма кой да обслужва гражданите. Добре, вижте обаче какво казва вчера Асен Василев. Не е нормално да приемаме бюджет в средата на годината. По-лесно е за министерството, защото виждаме какво се е случило през миналите 6 месеца, но се създава непредвидимост за бизнеса и за гражданите. Има ли тази непредвидимост? 6 месеца не знаехме с какви пари разполагаме и сега за последните 5 месеца вече ще имаме някакъв бюджет, надявам се, ако бъде гласуван. Да, те параметрите на бюджета бяха обсъждани много отдавна. Дебатът почна още с проекта на бюджет на служебното правителство и служебния финансов министър. Сегашния до някъде представлява модификация на този бюджет заради късия срок. Така че отчасти имаше предвидимост. Всъщност непредвидимостта по-скоро беше свързана с други неща, не точно с финансовите разпоредби, а с липсата на Народно събрание, непредвидимостта кои партии ще влязат в новото Народно събрание, как са настроени те към реформи в данъчна система и в други системи, които влияят на бизнеса, като търговска несъстоятелност, правила и така нататък. Така че непредвидимостта по-скоро беше свързана в голяма степен с това. Но аз тук ще се върна на това. На първо място бих казал, че сега икономиката е до някъде във възходящ тренд, така че дори 3% дефицит е много. В смисъл бюджета би трябвало дори да върви към някакво балансиране. А защо е социален и какви доходи се дигат? Освен пенсиите, следва да кажем, че минималната пенсия е 68% от минималната работна заплата като компенсация. Това още не е малко. Средната пенсия е над минималната работна заплата, т.е. над 100% от минималната работна заплата. Разходите в пенсионната система в фонд пенсии се увеличават с 3,65 милиарда лева спрямо миналата година. Т.е. имаме по-големи разходи.
Това е сериозно увеличение и разбира се, хората никога не са доволни и никога не стига, но това не е малко увеличение спрямо миналата година. Общият дефицит в пенсионната система е 10,6 милиарда. Вече е стигнал, което изобщо не е малко и това трябва да бъде управлявано, но кои доходи се дигат? С конкретна сума се дигат доходите в Главна дирекция охрана, ГДО, ГДИН, Главна дирекция изпълнение на наказанията към Министерството на правосъдие. С конкретна сума, точни суми, се дигат, в общините се дигат с 15%, не 10%. С 10% се дигат на тези администрации, които миналата година не са вдигнати. Освен лекарските, които вие споменахте, 125% от средната е увеличението за училищата. 16 милиона се дават на университетите, така че асистентите ще получават 60 лева повече от учителите, за да няма този дисбаланс. Отделно вече имаме изчисление на социалните плащания на база на линията на бедност. Там отиват 111 милиона още за по-големи размери сплащане на социални плащания. Аз мога да продължа. 20 пункта се дигат социални в този бюджет. 20. И това достатъчно ли, госпожо Григорова? Просто нямаме време и в предаването да ги споменавам. Те бяха казани от министъра на финансите. 20 конкретни социални пункта имаме повишени. Чухте преди малко така, отново неистини. Аз казах току-що, че не са заложени средства за увеличаване на заплатите на медицинските работници до нивата, които са заложени, договорени от социалните партньори в колективния трудов договор. И господин Ножаров отново каза, че са заложени такива средства. Той може би цитира министър Василев, той ги каза и вчера тези данни. Но в крайна сметка ние сме за това, за да прегледаме бюджета, защото утре с господин Ножаров ще бъдем в комисия по бюджет и там трябва да говорим по реално заложените показатели в бюджета, а не по това, което е говорил господин Асен Василев. И на това, че 125% за учителите. И това не е вярно. Защо? Има заложени средства за увеличение. Но забележете как е формулирано. За продължаване на политиката до достигане на заплатите на педагозите от 125% от средната. Продължаване на политиката не означава, че сме стигнали до финалната точка. Тоест, категорично невярно е, дори след това увеличение, че ще постигнем 125% от средната работна заплата. Разбира се, хубаво е това, че тази политика не се спира. Вие знаете, че през последните месеци ние много настоявахме за това да не се спира тази политика. Между другото, това беше една от мерките, предложени от служебното правителство, да не се дадат тези средства сега, за да може да се ограничи дефицита. Безумно предложение, впрочем. Какъв е проблема на този бюджет? Каза го и колегата. Ние имаме увеличаващ се дефицит в НОИ. Защо? Не защото пенсиите ни са високи, а защото за пореден път управляващите жалят бизнеса. Защото за пореден път не актуализират минималните осигурителни доходи. Вие знаете ли, че имаме ръководител в някои икономически дейности, който има право да се осигурява на 780 лева, 710 все още, с приемането на бюджета. Защо? Нормално ли е това? Не. Това е официализиране, легализиране на сивата икономика, която масово се прилага в частния сектор. Едно. Второ. Максималният осигурителен доход за пореден път не се увеличава. То остава 3400 лева. За да може бизнесмените да не харчат пари за осигуровки и след това да обясняват как пенсионерите са изяли бюджета. Не може да имаме максимална пенсия от 3400 лева и да имаме таван на осигуровките 3400 лева. Чисто аритметично няма как да ни излезе бюджет. Именно за това от години, 20 години, не знам колко години вече, настояваме максималния осигурителен доход да бъде адекватно увеличен, а защо не и премахнат. Ако търсим наистина баланс, вие започнахте с въпроса за баланса, никога няма да има баланс, докато 20 милиарда печалби се увеличават в частния сектор, а ние продължаваме да стигматизираме пенсионерите и хората на минимална работна заплата. Имаме буквално една минута и госпожа Григорова, не мога да не ви попитам. Ще бъдете ли кандидат за кмет на София, номинация от БСП? Това вярно ли е? Имате ли такова предложение? Има предложение от няколко различни партийни формации. Може би от около месец и половина. Аз решение все още нямам, тъй като аз съм част от
КТ Подкрепа. Разговорите се водят с колегите, с членовете на синдиката и с нашите съмишленици. Ако работниците са разбрали, че бизнеса има мощно лоби в политическите среди и именно за това ситуацията, в която живее и работи българския работник, е такава, а българските работещи нямат лоби нито на национално, нито на местно ниво, и ако са озрели за това да имат, тогава бих се съгласила на такова предложение. Каквото има, пак казвам, не от едно място. Освен от БСП, от кого друг можем ли да пак кажем? Пак от леви среди, но виждате, че десните среди, като ПП, ДБ, Спаси София, се обединиха, имат един кандидат. Нормално е, да, и левите да търсят едно лице, с което да се явят заедно на избори. Дали ще стане, когато реша, тогава ще ви го кажа и на вас, и на вашите зрители. Добре. Добре, благодарим ви много и на двама ви за този разговор.